Беше привечер. Над гората се стелеше синкав здрач, миришещ на влага, на дим и на притихнала земя. По дърветата, побелели натежали, се стичаха бавни капки, а снегът, паднал изневиделица, седеше по тревите като забравен шал на стара жена. Цветята, що бях посадила миналата година, цъфнали вече, изкривили врата си, като че ли се чудят къде са сбъркали, та са се показали от земята в зимата. От комина на къщата се виеше пушек. Дидо бе запалил огъня. Мирис на суха борина се примесваше с мириса на мокри листа и разтопен сняг. Горе, сред белите клони, една птичка пропя. Тънко, бодро, сякаш пролетта все пак беше дошла. Те не се лъжат. Пеят си. Значи ще минава скоро. Природата не се бои от капризите си. Само хората се плашат, че нещо не било на време. Снегът щеше да се стопи. Пролетта щеше да се върне. А в къщичката в гората, 3 души, щяхме да посрещнем утрото, както винаги. Тихо, топло и с вяра.